Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след равенството на България като гости на Северна Ирландия в третата ни квалификация от групата. След като в предходните две загубихме от Швейцария и от Италия двата мача като домакини на стадион Васил Левски в София. Вчера взехме първата си точка в тези квалификации след 0-0 като гости на Северна Ирландия. Жоро, какви са първите ти впечатления от двубоя и от равенство? Ами, къде са? Единственото добро е, бих казал, точката, която взехме, ако още може да кажем, че е добро, но все пак записваме някакъв актив. Играта ли те ли впечатления? Играта на Умов. Играта на Умов ми хареса най-вече. Което показва какво е било положението в матча. В общини, без да подценявам усилията на нашия отбор, Северна Ирландия ни превъзхождаше и в общи линии поизтърва. Но все пак, каквото можахме направихме, равенство 0-0. Иначе не бих казал някакво да ме впечатли. Хубаво, че бяха използвани по-млади футболисти, няколко. Това е добър атестат. И това, което говорихме и с тебе преди, това, че това е пътя нагоре. Се налагат млади футболисти. Никакъв смисъл няма да се търсят някакви резултати. То вече и да има смисъл, те резултат няма да дойдат така с магическа пътчица. Така че няма какво да кажа кой знае какво. Детайлно да анализираме играта е безмислено. И тук това е играта. Пак бяхме общо взето 90 минути в защита. Еми, хората, да. Хората играят, ние рушиме след мача и Ясен Петров го каза, хвърлихме много сили да неутрализираме ирландците. Нещо, което за мен не е съвсем нормално. По-скоро. Ами нещо, нормално е. Съгледате с клината на отбора. Да, да, да. Аз казвам, че за мен е нормално, имайки предвид традициите на българския футбол до не чак толкова далечното минало. Ами допреди 2-3 цикъла си още си правихме някакви илюзии, че можем да направим нещо с този национален отбор, въобще с национален отбор, но се вижда, че с всеки цикъл европейски или световен, на световно първенство или европейско, нещата отиват все по-назад. Все по-тегаво става. Виждате какво правят отбори като Северна Македония, отбори като Албания. Армения имах предвид. Това исках да го вмъкна също така. Северна Македония бие Германия като гости. Първа загуба на Германия в световна квалификация от 35 години. Ние съжаляваме, че сме изтървали едно положение за 90 минути и то в 91-та. А, да. Димитър Илиев. Ами, това е положението. През останалото време ние опитваме да неутрализираме Северна Ирландия. Ай, да опитваш да неутрализираш Италия, Германия, Франция, Бразилия, окей. Не, аз често чувам оправдание от рода каквато е държавата, такъв и футбола. Е, добре ли? Северна Македония не виждам да е някаква просперираща държава с мощен икономически стандарт. Да не говорим, че е три пъти по-малко и като население, и като територия от нас. Да, Жоро, ама виж само... Да не говорим, че исторически Северна Македония е част от България, но това е съвсем друга тема. Въпросът е, че като държава, като доходи, като икономика, в никакъв случай не са по-добри от нас. Като население са по-малки от нас. В момента обаче са в изключителен възход, бият Германия като гост. Ми ти виж само какъв стадион национален имат. Сравни техния национален стадион с нашия и... Ами да, техният национален стадион, той е малко там гигантомания, но както и да е, направиха огромен стадион, бяха и домакини на много сериозен форум. Естествено. Освен това, нека да кажем една Армения. Също много добре се представя в тези квалификации. Държава, значително по-малка по площ и по население от България, която отгоре на всичко допреди няколко месеца имаше голям военен конфликт, който допълнително така засили проблемите. Но националният отбор на Армения си се представя много, много, много прилично. Много добре бих казал. Жора, в този контекст ние се радваме, че едва ли не сме устискали геройско реми с Северна Ирландия. Не е нормално. На мен ми прави впечатление. Ето в момента говориш за футбол от Северна Македония, за футбол от Армения, докато нашите от първия матч заговориха може би някаква заучена фраза, като опорна точка, или не знам как да окажа,
Сбихме се, сборихме се. Аз в определени моменти имам чувство, че сме объркали спорта. Сбихме се, сборихме се, ми да. Все едно говорим за турнир по ММА, свободни боеве, бокс, кикбокс. Това след всеки от трите мача, всеки един, който даваше изказване, извинявам се, от нашите национали, говореше за сбиване и за сборване ми. Айде, дайте и да поиграем малко. Сега сме се били и сме се борили. Ами, то това са едни клишета, които се използват. Въпросът е, че както кажеш ти, малко тактика, малко футболни умения, малко интелигентност в играта. Но това става много трудно, защото в България нещата са изтървани от години, от десетилетия бих казал. Не се работи правилно нито по школите, нито в клубовете, голяма част от тях казвам. И с толкова много натрупване, виждаме какъв е крайният резултат. Ти каза тактика, аз като тактика не мисля, че може да имаме огромни претенции към Ясен Петров, защото според мен с футболистите, с които разполага, избра, що годе... Не, аз не говоря, не говоря за конкретния матч, говоря като цяло. Да, ли, за тактическа грамота за самите играчи. Правим предаването за този матч конкретно. Да си мисля, че с оглед футболистите, които разполагат, добре, затвори наистина пространствата и Северна Ирландия нямаха чак толкова много голови ситуации, като изключим една града и още някое друго положение или полуположение, но... Еми, поне не сме капо се, айде, взехме първа точка, да видим, предстоят мачове с Латвия. Истината е, че нямаме богат избор на футболисти и явно вече трябва да се радваме на точка със Северна Ирландия или може би на три с Литва. С Литва не знам. Дали не ги подценяваме, защото те, доколкото виждам, играят не лош, грамотен футбол играят. Хубавото е, че Ясен Петров най-накрая започна това прословото подмладяване, поне аз това виждам като позитив от цялата работа. Така е. Макар, че и трябва да го продължи. Трябва да го продължи. И самото подмладяване не бива да бъде самоцел, ако нямаме пък необходимите млади футболисти. Но аз мисля... Ами да. Но ясно, че трябва да има едно ядро от няколко по-опитни играчи, около които да растат по-малките. Аз мисля, че имаме кадърни млади футболисти и смело може да залага на тях. Сега да, в Италия дали ще загубим с 0 на 2 или 0 на 3 или 0 на 4, не виждам да има кой знае каква огромна разлика. Не го казахме още предния път. Трябва поне 2 години нулеви да израснат тези играчи, да се кръдат в битките, да придобият и самочувствие и игрови опит. И предполагам, че няма да бъдем толкова зле, примерно след 2 години. Може да се качим в някоя урна отгоре. Може да се сборваме, казвам, от кавички отново. А да се сбием с по-силен. Може да се сбием с някой по-силен отбор, да се сборим. Белким даже може да нокаутираме някой. Или да тушираме. Тушираме, нокаутираме, зависи. Продължим в тази силова терминология. Има и други термини подобни. За момента обаче основно нас нокаутират и тушират, което е жалко. Ами жалко е. Това е положението. Да видим за напред какво се случва. Предстои конгрес. Дано дълго анонсираните промени най-после се случат, макар че съм песимист. Защото това е един много-много дълбок процес, който е наслагван, натрупан в последните десетилетия. Не само по върха, а и по целия организъм на българския футбол. Но има други предавания, ще ги коментираме тези неща. Добре. За днес приключваме ли? Еми да. Живи, здрави. С пожелания за... Дано тази точка бъде краят на агонията и началото на нещо ново. Дано, дай Боже. Дано да бъде. Дай Боже, има някаква искрица, така да го кажем, след последния матч. Малка, но има. Все още много, бледичка е далечна, но все пак има някаква. Така е, така е. Добре. Приятен ден на всички наши зрители. Също и от мен.